имаме визуален контакт. Колите готови ли са за работа? S-класа готова. G-класата също е готова. Имаме потвърждение. Насочвайте се към капана, момчета. Добър вечер. Здравейте, момичета, аз съм Трифун, приятно ми е. Приятно ми е, Даниела. И на мен ми е приятно, Марина. Откъде сте? От Пловдив, да. Къде ще ходите? Ами до сега бяхме в Капана, в Добре. Айла Крия и сега се разхождаме общо взето из Супер. града. С какво занимавате? Учим студентки. Ясно. А, студентки. Ами да, сега почваме. Супер. С какво занимавате в ежедневието? Как ви минават дните? Ами аз сега завърших, така че ми е много спокойно. Отивам си вкъщи. Супер. С какво смяташ да се занимаваш за напред? Ами ще уча в ФМИ в Софийски. Супер. А ти, мадам? Ами общо взето и аз там сега завърших и сега и аз искам да кандидатствам за право. Супер. Какво ще кажете за One Taxi? Много хубаво такси. Да, Нали? поръчвам наистина много добре развито такси и сравнително ново. С една дума. с Само една думичка. Топ. Буквално, да. Топ. Избрани са перфектно и наистина пожелавам на One Taxi само напред се Благодарим. развиват и всичко най-най. Благодарим от сърце. Това са много добри пожелания. А върви ли G-класа? Защото са ми казвали, че много трудно се кара. G-класата, да, тя се кара перфектно за мен. Това ми е любимият джип, който няма да бъде създаден никога в света друг такъв. Това е един от най-респектиращите джипове в света за мен, поне за мен. Сега някои са на друго мнение. От към вървене, да, от към вървене колата е близо 600 конски сили и доста добре се представя на пътя за нейното тегло. Имате ли си любима марка, фаворитна сте ви? Мерцедес. Винаги един я казва Мерцедес, другия казва BMW. Това сме Или Ауди. гости. Аз карам BMW, така че. Колко интервюта взехте? Ами, това е някъде към 10-то, предполагам. Стига бе. Да, доста хора кой- искат да се возят в G-класа. Кой не би искал, да. Да. Момичета, беше ми много приятно. На нас. Лека вечер и Ако има пожелавам. нещо, се чуваме.